Читаси си апартамент? Безумно, скъпо е. Наказите не мога да наема цяла къща в Гърчиния. Да, къде търсиш? Парк Слоут при Трайбека. Нищо чудно, това са два от най-скъпите квартали. А къде е да търся тогава? Аз живея в Бруклин Хайтс. Там също е скъпо. Трябва да помислиш за Джерси. Джерси? Така, сложете всичко от касата в сака. Веднага!